Хей, банда, здравейте! Права бързо, кратко включване, за да напомня нещо, което е изключително важно. Да, знам, отново говоря за филтрите за картена вентилация, но те са една от основните грешки на повечето сервизи, повечето механици в България. Основната грешка, заради която се свалят дали компоненти като турбина, дали компоненти като глави, шлайфът се, сменят се гумички на клапани, рециклират се турбини, правят се някакви безумни неща. На ежедневна база виждам супер дебилни буквално изпълнения, свързани с това, че автомобила започва да харчи масло. Запомнете, съвременните и не толкова съвремени автомобили имат така наречените филтри за картена вентилация. Филтрите за картена вентилация са консуматив, който се заменя на всеки 80 000 км на нормалните автомобили. Още от едно време, от старите 1.9 TDI тип роторна помпа, това беше един елемент горе, поставен на капака на клапаните, един отделен тогава елемент, който беше причина тези мотори да харчат доста голямо количество масло. Един елемент, който още тогава заменяхме и решавахме този проблем. Един елемент, заради който още тогава във времето на Golf 4 и Seat Leon имаше хора, които сваляха глави за обслужване гумички клапани, имаше хора, които сваляха турбини, имаше хора, които правеха нещата, които никой собственик не иска да му се направи с автомобила, и след ремонта отново автомобила да продължи да харчи масло. Истината е, че моделите на действие на сервизите не са се променили много в годините. Истината е, че те не се получиха от грешките си. Истината е, че отново тази практика с търсенето на проблема с харченето на масло в самия мотор и в прилежащи агрегати като турбина е масова практика все още. За това непрекъснато продължавам да правя тези кратки включвания на тема филтри за картена вентилация. Единственото нещо, което трябва да запомните, е, че това е консуматив. Единственото нещо, което трябва да запомните, е, че то се сменя на определени километри. Единственото нещо, което трябва да запомните, е, че когато клиентът има оплаквания, че колата харчи и тя не е 570 коня Panamera Turbo S, например, където има заводски хлабини и харченето на масло е заложено в производствения процес, тогава първото нещо, което трябва да видите, е какво се случва с филтрите за картена вентилация. Какво става в въздушните пътища? Дали там има масло? Запомнете, че не случайно се казват въздушни пътища, а не маслено-въздушни магистрали. Това не е случайно. Там не трябва да има прясно масло. Не трябва да свалите единия турбопът и буквално да се излива река от масло, все едно сте отворили пробката на картера. Напротив, нормално е да има маслени пари, омазняване по маркучите, но не и количество масло, което буквално да се стича, когато отворите конкретни турбопътища. Сега в момента сме с едни капаци на клапаните. Знаете, филтъра за картена вентилация вече е вграден в капаците на клапаните. Сега сме с едни такива капаци на най-новото поколение тройка TDI, 272 коня. Така, нека разгледаме заедно какво се случва. Това са новите капаци. Новите капаци, за разлика от старите, филтъра е още по-голям. Виждаме вече филтъра е елемент тук и ето това цялото нещо, заедно с ето това е филтъра. Виждаме колко по-голям обем от капака вече взима той. И разбира се, на другата глава наблюдаваме същото нещо. Производителя опростява все повече и повече самите капаци.
Виждаме дори вече го нямам щука за сипване на масло. Той е отделен при това поколение. Разбира се, към него се сменя стандартните неща. Вадат се дюзите, обслужват се. Знаеме, тези дихтунги си имат и те период на експлоатация. Изгарят във времето, като се пропусне, нещата не изглеждат добре. Задължително се заменят петите, които държат дюзите. Всички малки големи опръстени по пътя. Задължително крепежи, крепежи, дюзи. Не случайно този крепеж изглежда така. Не случайно се стяга на определени ньютони, които са изключително, изключително малко. И когато премерите вече използван крепеж с такъв, който е чисто нов, установявате разлика до от няколко десети до няколко милиметра. И стандартните опръстени гарнитури, които се заменят в процеса. Та така, общо взето припомням, че това е консуматив. Консуматив като маслото, като филтрите, като мастен, въздушен, горивен, филтър купе. Така вече имаме и филтър карта на вентилация. Или по-скоро винаги сме имали филтър карта на вентилация, просто вече той е вграден елемент, елемент, който е в капака на клапаните. Така че следващия път, когато клиента се оплаче, а това, което може да направите, е просто да видите в отворите на самия филтър дали има прясно масло или има просто масени пари и повече въздух. Ако е така, препоръчвайте филтъра за смяна. Надявам се, че това кратко видео е било полезно. Надявам се, че си си припомнил, че това е консуматив, или пък се надявам, че си успял да научиш нещо ново. Нещо ново, което ти е изключително полезно. Такива неща и още много, много, много полезни неща говорим в workshop-а за ремъчно и варижно задвижване, който ще стартираме с него февруари месец идната година. Горещо ти препоръчвам, не съм ти сложил линк да мога да те улесня и така нататък. Много горещо ти препоръчвам, ако все още не си разбрал, чекни го още сега. Най-вероятно това е мястото, което ще дигне нивото и работата ти ще бъде много по-лесна след това.